И здравейте, хора! Аз съм Веско 106 и днес играем Майнкрафт и в този епизод започва една нова поредица с име My Survival. Юпи! И да започваме. Надявам се да ме чувате по-добре, защото съм си сложил вече микрофон. И така да е по-силно да ме чуват. Какви са тия? Хелбрейн е тук. Ще ни изяде. Не бягай натам де. Ела, бачо. Ела, бате да те изяде. Отидем в вълната. Теб ела да те изяде, бачо. Бачо, няма нищо да ти правя, де. Ела. Къде ти е? Goodbye. Тук някъде ето е лавата. Лави и вода. Много сугаркейн има тук. Вземем малко дърва. Перата са чуз да ги фързем и... по-нататък може да потрябва. Може би там нещо за стрели на лък. Или нещо такова. Може да потрябва. Ще си ги задържа. Тук хубаво място за къща. Събера още малко дърва и ще започвам там между джунглите. Па. 16. Така. Много е малко това. Направих ли планите? Не. Добре. Така. Не искам да искам камък. Аз тук ще копая бедрока за един пус камък. Гледай го, бе! Само да... Кати... Един човек не може да си напазарува, да си вземе камък. И... Да, не. Всъщност... Не знам дали ще сложа линкът към Фейсбука, зависи. Ето ще ми е време на къща, айде.
Аз ви направих вече. Колко ме брай днес? Къде е? Макс, добре. Временно ще седи тук. Хубавата кирка. Малко разширим тук мазето и какво ще е. Ама това ще е мазе иначе. Ще направя една къща отгоре и това ще стане като нещо като мазе. Айде, ето. Трябва да храби дърво, няма друг избор. И да но се чувам добре. Че не знам... Опа, не тук. Може би... Не мога да изреза. Айде малко бяло дърво. То се е видял. Така. Много бързо това бе. Чакай да го... Няма сега. Малко буква. Така става. Така, продължаваме. Да. Птичка. Хоп. Малко таван да разширим. Две блокчета насам. Ще го красиво. Дано да се чувам добре, стискам палци, само това ме сума. Хоп. И хоп. Вземем тук нещата, печката. Печката печели са не. Не. Добре. Така. Това. Мазе така да ми е разхвърлено. Аз обичам така да ми е подредено. Къде бе? Така да вземем тук. Мисля да го поставя. Ами го къщата. Сега не ми трябва. Така. Подредим тия.
Това. Едно... Кога направиш, бе? Така. Ако своим лопата... Това тук ви вън с нож. Зомбите играе, да. И мисля това да е за Крипър. Моля, харесайте, абонирайте се за... Ако ви е харесал Крипър, цъкнете палецът нагоре, коментирайте, абонирайте се за мен и